сили крехката и разпукващата отбрана на червените. Ринг ТВ посрещна забавник на летището. Репортажът е на стажант репортера Ивало Чилев, който следва журналистика в Нью-Йорк, но избра да кара стажа си в спортната телевизия на България. 14:30 в полет от Прага пристигна новото попълнение на ЦСКА, словашкият национал Радослав Забавник. Роден е на 16 септември 1980 година. Високи 180 см и тежи 78 кг. Забавник вчера игра последния си мач за Жилино, който завърши наравно 0-0 като гост на Дубница. Той помогна на вече бившия си клуб да стане шампион на Словакия за трета поредна година. Словакът, придружаван от своя менеджер, бе посрещат на летище София от Емил Данчев, който орежда трансфера. Очаква се Забавник да подпише 2-годишен договор с ЦСКА. Ето какво заявиха футболистът и неговия менеджер при пристигането си. Господин Забавник, какво знаете за ЦСКА? ЦСКА е много добър отбор, който играе редовно в евротурнирите. Това за мен е много добра възможност. На какъв пост играе футболистът, който представлява? Ферар Спасов имаше възможност да го гледа. Този въпрос може би трябва да го зададете на него. Все пак играе десен или централен защитник. Трансферът в ЦСКА крачка напред ли в неговата кариера? Жилино е малък град. Вчера отбора стана шампион за трети пореден път, а Радослав игра отлично. Сега неговата цел е да стане шампион на България с ЦСКА. He played excellently, said bye-bye with this championship and now his target is to be champion of Bulgaria with ЦСКА. It's very clear. Ясно ли кога ще бъде подписан договорът? Може би днес или утре, но когато това стане, ще бъдете информирани. But you will be surely informed.